changes. Приятели, това съм аз Дани и днес ще направим видео за Minecraft Pocket Edition. Това е моя скин, както виждате. Свалих нова версия, която е 0.15.0. Да видим какви нови неща има. Да, така разбрах. Texture Packs, Achievements. Да, сложили са Achievements и Texture Packs, но аз все още ги нямам. Я да видим какво си имаме тук. О, бъг. Така. Явно аз съм ги поставил. Така мисля. Да махнем difficulty-то. Знаете ли какво? В коментарите искам да кажете как мога да снимам видео на компютъра, защото се опитвам и там да снимам на Minecraft. Кажете ми какво мислите, какви камери да използвам, Bandicam или други, каквито вие мислите, че ще проработят. Да започваме с друг свят. Да направим просто така. Ще го изтрия. Да направим нов с флат. Ето. О, не. Ето, готово. Да видим какво можем да построим от дърт. Знам. В видеята на Exploding TNT, и ако изобщо го знаете, той си прави такива видеа, че там, нали ги знаете, noobs, наричат се новаците, дето, noobs ги наричат. Те си правят къщите от дърт, както аз в момента правя. Познавам един приятел, който прави къщите толкова хубаво, че сега ще ви покажа. Сега след малко. Първо да ви кажа за едно нещо. Отидох на сайта на Minecraft Pocket Edition на Minecraft на Windows 10 и на Console Edition. Така, дадох една идея за диаманта на ябълка и ако я сложат в Minecraft, така 2.0, може, нали така, как да ви кажа, ще бъде яко, защото поне една моя идея да се сбъдне. Една моя мечта за Майнкрафта. Вместо златна ябълка да има диамантена ябълка. И в Survival да се печели трудно. Така. Какво? Добре. Добре, тогава ще махнете ви. Готово. Все още не мога да разбера как дърта лети. Дали все пак е пръст? Съжалявам, че тук не мога да направя на български да пише. Но това е телефон, не е компютър. И само езиците могат да се таковат езиците, които се знаят за телефон. От Google преводач, майче, не знам. Но обаче няма български. Така, ще поспра малко на пауза. Така, приятели, спрях малко на пауза и надстроих къщата си наполовина. В 0.15.0 намерих този нов дърт, който току-що поставих за покрив. Почти за покрив. Така, няма да спрем малко на пауза, че трябва да довърша нещо, да не ме чакате толкова дълго време. Приятели,
Стана една злополука и от злополуката имам предвид. Под злополуката имам предвид това. Без да исках, запалих новия дърт, явно е бил TNT, който се... Помислих, че е дърт маскиран като TNT, но не мислех, че ще е така. Гръмнах го без да искам с тази запалка. Ето така. Ето така. И после гръм. Ами... Да... И... Ще се опитам да запаля тази овца. Точно те искам. Мистер Шип. Как от едно запалване убих толкова бързо? Не разбрах. Здрасти. Умри. Я да видим нещо. Извинете. Съжалявам. В момента зареждам телефона. И ами да, така стана. Съжалявам. Да поставим такива. Релси, да, релси. Да ги поставим. Да ги поставим и ще видите какво ще стане с колечката, с TNT. Така. Трябва ни само редстоун. И това е. Редстоун торч, разбира се. Готово. Да пуснем колечката си тук. Да запалим. И отивай и гръмни. Шит. Ето какво става, когато изпращаш подарък на приятеля си. И то да кажем 2 такива. Един. Бягай! Бягай. Не! Ще опитам нещо. Но първо трябва да спра на пауза отново. Здравейте, приятели, как сте? Съм отново тук и искам да опитам нещо. Искам да се опитам да летя с TNT-то. Няма ли да го запалиш, ма? Готово. Да се опитаме да летим до небесата и... Как го казваше оня, бе, от Toy Story? От игра на играчките. Както и да е, на никой не му пука. Добре. Добре, приятели, довиждане от мен и ще убия тези гастове, ако дигнете палци нагоре и се абонирате за мен. До скоро! Everything changes.